видео ще ви запозная с видовете закрила в България, основните прилики и разлики между тях и правата и задълженията, които тези статути на закрила дават. Това са международната закрила, временната закрила, закрила по други причини от хуманитарен характер, като например тежко заболяване, което не може да се лекува в страната на произход или което не позволява пътуване, както и здрави семейни връзки в България. Има две главни прилики между всички тези видове закрила. Първо, чужденците, които я получават, се намират на наша българска територия, т.е. те се намират извън страната си на произход. Втората прилика е, че тяхната държава на произход не може или не иска да им предостави закрила. Международната закрила бива два вида – бежански статут и хуманитарен статут. Бежанският статут се признава, когато е налице индивидуално преследване на човека по поне една от следните 5 причини – раса, религия, националност, принадлежност към определена социална група или политическо мнение. Лицата, които получават бежански статут, имат правата и задълженията на български граждани с много малки изключения. Хуманитарният статут се предоставя в случаи на безогледно насилие, вследствие, например, на въоръжен конфликт, или пък когато има сериозен риск от загуба на живота, например смъртна присъда за този човек в страната на произход, или този човек го грози изтезание или нечовешко и унизително отнасяне. Особеното тук е, че не се налага да се доказва връзка с някоя от тези 5 причини, които посочих при бежанския статут. Лицата с хуманитарен статут имат правата и задълженията на чужденци с постоянно пребиваване в България. Какви са правата на лицата с бежански и хуманитарен статут? Те имат право да работят. Имат право да бъдат здравно осигурени. Но имат отговорността сами да плащат задължителните вноски за здравно осигуряване. Държавата покрива здравните осигуровки на децата, на студентите и на пенсионерите. Също така, когато се налага, хората с бежански или хуманитарен статут имат право на социално подпомагане. Децата имат достъп до детска градина или до училище. Също така тези хора имат право да кандидатстват и за българско гражданство, съответно след 3 години, ако са с бежански статут, или след 5 години, ако са с хуманитарен статут. Временната закрила. Тя дава възможност в изключителни ситуации на масово разселване хората да получат незабавна закрила, без подробно изследване на индивидуалния случай на всеки един човек по-отделно. Временната закрила, както сочи нейното наименование, е временна. Максималният ти срок с всички възможни удължавания е до 3 години. Временната закрила дава право на работа в България. Децата имат достъп до детска градина или училище. Българската държава заплаща здравните осигуровки на хората с временната закрила през първите 90 дни от регистрацията им. След това, хората в трудоспособна възраст следва сами да заплащат осигуровките си, а държавата продължава да покрива здравните осигуровки на децата, както и на жените над 63 години и на мъжете над 65 години. Хората с временна закрила имат право на подходящо жилищно настаняване, както и право да кандидатстват за социално подпомагане, когато това се налага. Временната закрила обаче не дава право на кандидатстване за българско гражданство. Накрая, в заключение ще споделя още 2 прилики, правила, които важат за видовете закрила. Първата е, че правата се ползват само в държавата, която е предоставила закрилата. Ако България е предоставила закрилата, това е България. Втората прилика е, че лицата, получили международна или временна закрила, имат право на събиране с членовете на своето семейство на територията на България.